Ай, кученка, ай! Ти си тръгваш, да. Хората имат някаква извратена представа за това да имаш животно. Да притежаваш животно не е да бъдеш с животното в душата си. Ето, например, с Кучимба, аз не я притежавам. Аз просто съм с нея. И уважавам нейните желания. Няма да я тормозя за нещо да прави, което тя не иска. Няма, бе, мамо. Няма страшно. Айде, покажи се каква си пухкава всъщност, бе. Маймуно. Беше бебе и трябваше да я отгледаме заедно с всичките там десетки и други бебета. Обаче, после, понеже ние преди да ги пуснем, им пускаме жива храна, да се учат да ловят. Тя изобщо се едно нищо. И стана ясно, че просто няма да оцелее, ако я пуснем навънка. Най-вероятно. Може и да оцелее, ама най-вероятно ще си умре от глад. Внимание! Гройка! Мамиченко! Гройка! Остави ми, момче! Ей, това е нашия девиз на центъра и бих казала, че за мен сигурно най-много важи в този център. За мен и за шефа ни Ивайло. Просто е 100%. Тук извършваме толкова много странни неща, като дейности, които човек, примерно, не би разбрал. Другото, което човек никога не би разбрал, е как може да си денонощно на телефона. През лятото просто е някакъв невероятен ужас. И ти, докато се грижиш за едни птици, да кажем, в същото време приемаш сигнали за други, трябва да организираш така, че те да пристигнат при тебе. Няма семейство, няма такива неща. Няма Нова година, няма празници и ти си вечно на работа. Аз просто съм като престрастена към центъра и една колежка на една от оперативките казва: тя Мила нещо много изглежда преуморена, трябва да си почине, нали? И почват всички: Мила, дай малко, ако трябва няколко дена някой да те замести в реанимацията. И аз просто едва почти щях да се разрева, нали? Казвам: не може, аз съм си реанимацията, нали? Ти просто се срастваш с това, което правиш и... Няма, Кучимби, няма. Спокойно, няма, пупо. Айде да се качваш, айде. Сега ще приемем най-новия пациент. В този сезон обикновено това са мишелови и този също е мишелов. Ще видим какво му е и така. Чакай, Мишо. Чакай. Айде, ела сега да видим какво става. Чакай. Ето го, Мишуньо. Какво става, Мишуньо? Ти си много слабичък. Да. Чакай, Мишуньо. Стой сега, не ме хапи. Най-вероятно просто е лош ловец, Милия. Реално нищо няма, освен че е слаба. Запушени са му ноздричките, ма те са се пробвали да го хранят. Затова са го пооплескали малко. Няма, защото го изчоплям. И много често хората, когато става въпрос за диви животни, разсъждават така, се едно става въпрос за домашни любимци. Например,
кучето ти дори да си загуби крака или нещо такова, ти ще продължиш да си го гледаш. Няма проблеми. То ще живее сравнително качествен живот. Обаче дивото животно, то самия факт, че го държиш в клетка, вече е достатъчен ужас за него. И той ще изживява този ужас до края на живота си. Опа. Чакай да видим. Дай устичка. Не ме стискай, Мишуню. Айде, Мишунки, да отидеш в реанимацията. Сега отиваме в реанимацията да го настаним, като човешките пациенти, както ги настаняват. Айде, Мишунки. Айде, Джуджо. Чакай. Явно е ударен в главата, защото си я върти доста неестествено. Опаля! Айде, ето го нашето бухалче. Чакай, бухаляре. Да не ме клъвнеш пък сега. Айде, браво. Браво, бухалярче. Айде. Чакай, Мишуня. Стой ми. Стой мирен. Аз винаги съм си била така за животните, но предимно, като си бях в София, за кучета и котки съм се грижила. Много рядко са ми попадали птици, най-вече гълъби и разни други такива. И после, то стана от само себе си някакси. Започнах една цяла година, бях се върнала от Германия от един проект, там работих в един парк за птици. И като се върнах цяла година, само изпращах птици тук до центъра. В смисъл, като имаше намерено в София от някой, и те ми даваха телефон, аз се свързвам с човека, отивам, взимам го и го изпращам до тук. И после изведнъж Ивайло ми предложи да дойде да работи тук. И аз направо бях като трясната. Толкова съм си мечтала. Аз общо взето, каквото съм работила в София, не ми беше по сърце. И винаги съм си знаела, че аз ще се махна от София. Един сак с дрехи взех и това беше всичко. Качих се на колата и живота ми в София свърши. То просто си беше моята сбъднатата мечта и аз си бях на мястото. Тук нямаше къде на друго място. Когато вършиш това, за което си създаден, ти просто нямаш колебания. Аз не съм седяла да се чудя дали да избера животните или да имам деца и семейство. Аз просто знам, че съм за това и точка. Моят начин на живот е един тип учелнически живот. Да се лишиш от тези неща, които хората ги смятат за ценни, но за мен те нищо не означават. За мен човека носи багажа в себе си. Не апартамента си, колата си, куфара си и такива неща. Просто всичко, което си, трябва да е в теб. Затова, където и да съм, аз съм с всичкото си себе си. Айде, да отиваш в твоя затвор временен. И другото, което е, че често трябва да си къпя пациентите, защото дори само перата да му се повредят, не можеш да го освободиш после. Все едно си къпеш бебето. Така си го представям аз, въпреки че не съм имала бебе. Но, общо взето, приготвиш си легенчето или там коритцето. Няма личен живот вече. Това е цялото ти време. Когато не съм на работа, или пиша статии за сайта, или примерно ходя сред природата, понеже съм фотограф, снимам и после си ползвам снимките за статиите в сайта. Просто вече няма разграничение, всичко ми е животните. Грейка! Айде, маймуни! Айде да видим това. Айде, го, чакай. Чакай, щрикаларка.
Щеки, айде, щеки. Чакай. Айде. Готов ли си? Айде. Айде, бягай. Другото. Айде. Не и тая риба. Айде, бягай. Айде, щракаларка. Всеки да си е в своята област. Просто не може едно нещо, което е работещо, да кажем Зелени Балкани като организация, не може ти да я натовариш да върши цялата работа във всички сфери на живота. Всеки, като се специализира в нещо, той е добър в него. Аз лично бих помогнала и помагам и на деца. Ма това не ми пречи да помагам и на животните. Просто не трябва да се сблъскват двете тези. Двете неща са си коренно различни. Но ти, ако си грижовен човек, ти се грижиш за живото. Дали ще е растение, дали ще е трева, дали ще е мравка, на теб ти пука. Ей, това е. Айде, Филипарио. Ела ми опили. Айде. Ела. Айде. Я се покажи къв си хубав. Чакай. Айде, стой тук ми. Стой тук, мил. Няма. Ме хапи. Оу! Хайде сега къси. Хайде, били се вътре. Тералионка, защо хапеш, бе? Аз съм от добрите. Това, че в центъра спасяваме, да кажем, приемаме 1000 и няколко пациента и от тях, да речем, сме спасили 1/3. Тези 300 птици, те не променят нищо в природата. Обаче, самия образователен ефект от всичкото. Това е най-голямата работа на центъра. Но ти променяш на хората мисленето с това. Това е всъщност ролята на хора като мен. Да променят те около себе си. Работя си моите неща, които смятам, че са редни, че са справедливи и хората около тебе поемат. Някак си то витае във въздуха. Абсолютно се чувствам мисионер в това, което правя, защото знам, че променям хората около себе си. Виждам, че се случва, без да полагам реално съзнателни усилия. И много често си мисля, например, за Левски. Той човек целият си живот е посветил на едно нещо и просто си го е вършил. И хората около него са подемали. Това е, което трябва да правят хората като мен.